Best music. Only on Power FM. Слушайте всяка неделя от 10 до 11 Power Sport. Предаването за спорт от Бургас, региона, България и света. Power Sport. Неделя от 10 до 11. С съдействието на... Всяко детенце с чупоно сленце иска на воля да играе и с таланти да ви смае. Летен парти център Crystal Palace Summer. Най-забавните детски атракциони в Бургас. Организиране на детски, рождени и именни дни. Сарандисване и прощапулник. Най-ниски цени в града. Проверено. Crystal Palace Summer. Морска градина до паркинг Адам и Ева. Телефон 038 32 88 35. Вие слушате Power Sport. Здравейте на 22 юли. Часът е 10:33. Сега ще чуем интервю с Радостин Кишишев. Чуха се много спекулации за това дали Кишишев е бил потикнат да се откаже от футбола или сам е взел това свое решение. Не знам каква е истината. Сега ще разберем от устата на Радостин Кишишев. Здравей, Радостин. След повече от 20 години професионален футбол, Радостин Кишишев каза стоп това лято на футбола. Кажи малко повече подробно, защото се чуха различни информации, защо всъщност спира с футбола. Твоята оставя, чуем каква е истината. Истината е, че Хево не ми предложи договор за следващата година и аз реших, че това вече е края. Щом нямам договор, не ми се ходи никъде не ми се пътува да ходя по други отбори. Предполагам, че щях да се намеря отбор, където да играя, но прецених, че наистина е това, което Хево го казва, че достатъчно съм играл в футбол и по-хубаво сега да обърна внимание на други неща, които те първо ми предстоят. И прецених и реших, че наистина това е най-правилното решение. И това е, казах стоп. Добре, има ли някаква доза обида или нещо подобно, че по този начин така, да се каже, изведнъж се реши да не ти се предлага нов договор и така нататък? Има ли някаква обида в теб? Не, обида. Защо да има обида, при положение, че тази година беше много добра за отбора на Черноморец, както и за мен. Написахме някаква история, ако може да се каже, с четвъртото място. Бяхме много близко до медали. Обида няма. Има едно голямо удоволствие за това, че този отбор игра страхотно и аз бях част от този отбор. Добре, от остата на капитана на този отбор, всъщност отбора, който завърши на четвърто място, какво не достигна? Само 2 точки всъщност не достигнаха на Черноморец да играе в Лига Европа, но така като капитан и човек от кухнята. Смятам, че тези с продаването на Жужу на полусезона, избягването на Анисе се оказаха решаващи за втория сезон. И накрая психически не можах да издържи отбора. Премина през доста отбори. Къде Радостин Кишишев се чувстваше най-добре? Става се шампион на България 3 или 4, колко пъти всъщност става шампион? 3 пъти става шампион с Литекс. Къде Радостин Кишишев се чувстваше най-добре през всички тези години? Тръгна от Бургас, от най-силния отбор, можем да кажем, може би в цялата история на бургаски футбол, този на Нефтохимик. Тогава еднолично бяхте обявени за отбора, който играе най-добър футбол в България. Къде Радостин Кишишев се чувстваше най-добре през всичките тези 20 години? Най-добре съм се чувствал в Чамптън. Там изкарах 7 години. И там наистина се чувствах най-добре и семейството ми се чувстваше страхотно. Но примерно като титли в Ловеч спечелих всичко, което можеше да спечели в България и отдавам заслужено и на Литекс. А Черноморец и Нефтохимик, тези два отбора ги поставям наравно, защото аз съм бургазлия и не ги деля Нефтохимик и Черноморец на един или на друг отбор. Но Бургас наистина си ми е моят дом и аз съм щастлив, че успях да бъда в този отбор на Нефтохимик преди 15 години и в този отбор на Черноморец сега, който също направи нещо много добро за българския футбол. Добре, появиха се информации. Ти никога не си спестявал критики и всъщност реално отразяване на националния отбор. Вече и Кабо Верде ни мина. Вчера се появиха информации, че в световната статистика вече сме зад първенства, като Кабо Верде, като Конго. До кога българския футбол ще продължава да затъва и по-скоро националният отбор? Това не мога да го предвидя до кога ще затъва, но е време вече да се качваме нагоре.
За светлина в тунела не мога да кажа, но има много положителни знаци. Аз даже мисля, че тази година нашите отбори ще се представят много добре в европейските турнири и това ще го покажат в тези мачове, които предстоят. Окей, за финал сега Радостин Кишев на къде остава ли в футбола? Ще учиш ли за треньор или първо ще се починиш и после ще му мислиш? В момента изкарвам лиценза, който ми дава право да бъда треньор. Къде и как ще почна още не се знае и искам да бъда треньор, искам да ръководя отбор, но времето ще покаже откъде ще почна. Бенефис ще има ли? Не, бенефис няма да има. Достатъчно играхме и сега да събирам тук стари кръвки не е за мен това нещо.